О, какво става? Днес ще пеем песен едната и за моя много добър приятел Криси, който скоро ще правим клип. И нека първо да изпеем за него песента. Криси, добро бебе. Се и Марийка Козленце кара колело без да поглежда също така и назад. А пък тази песен е за ето това човече. Сега ще ви покажа. Ето това. Виж тук. Дано да стане режисьор. Сега ще изпеем песента на него. Трябва да го заедем. Ще му туря една глава. Виж го, с лигавники очила. И довиждане от нас.